Two families move to a new neighborhood and buy two identical houses. Husbands who are moderate professionals and housewives with firmly fixed habits. Той къса дрехите. Кой? Мъжът ти. Късай. Ти си казал. Тъпкано ще им го върна. The more they understand how similar they are, the more they hate each other. Човек не може да си блади са косата и 5 минути да бъде различен и модерен. Тя иска да живее моят живот. Бяла крала, ще родим в един и същи ден. И децата ни ще бъдат близнаци. Вашето дете няма да бъде такова. То ще бъде красиво, умно и високо. Що ще пие витамини? За това ли съществувам? Да ям, спя, сера! И за да си купя прах за пране! A beginning of a romance. A neighborhood war. A tragic comedy. A happy ending. Watch in the new Bulgarian movie, Hindemith, by Andrey Slabakoff.